Това е една песен, която съм написал за последните времена. Як светлина, пред светата мината е радар, ти засича конфета в небесата, получи сигнал. Беше съобщение, че ще загине човешкото поколение, сигнал да е изпратен от разумно същество, което не беше от човешкото текло. Пусна фар да се чуе по земята, в човешките тела, те се вселят и нашия свят, да унищожат. Великите сили на всички страни ще се обединят и ще опитат да ги спрят, но дали ще могат, дали ще успеят или с нашия рощ ще слеят. Як светлина, през света в небесата е радар, ти засича конфета в небесата, получих сигнал. Беше съобщение, че ще загине човешкото поколение, сигнал да изпратим от разумно същество, което не беше от човешкото текло. Побързах аз да изпратя новината, пуснах фарс да се чуе по земята, в човешките тела те се вселят и нашия свят да унищожат. Разпуснят по цялата земя, ще взимат хора, ще избиват деца. Великите сили на всички страни ще се обединят, ще опитат да ги спрат, но дали ще могат, дали ще успеят или с нашия рост ще се слеят. С нашия рост се слея. Благодаря ви за вниманието. Чуйте тази песен на вашият компютър.